Здравейте хора, в днешното видео, където ще излитаме с новия дрон. Са излита. Айде, махни му. Ето го. Опитам да го оближа максимум, като може. А чудите се, от какво снимам с това от телефон. Снимано. Също днеска ще има стрим на Камкесен. Аз го загубих, бе. Аз вече го загубих. Там ме хвърчи. Но вие може да напишете в коментарите дали искате да му направя ревю. Да ви покажа как работи. Хора аз карам. Малко да го завъртим. Хора, не карам за първи път дрон. Аз съм карал и миналия. Я ще видя. Сега виждам опера. Ще го бърна към оператора. Малко го стижихме, нищо. Хора, сигурно се разделишим за видеа. Не играе. Също днес ще има стрим на Майнкрафт, Камкесен Пи Скалата Про. Не знам, не е сигурно дали ще е Скалата Про, но ще играем в камъка. Хора са някой друг ще кара. Оператора, дай. Ето. Тук си е. Сега трябва да се обърна. Ето го там. Това е като мухе. Мали. Хора. Някъде там е. Се влизам. Хора, да загубим го. Тук някъде е. Ето го там. Той се връща. Хора, там е. Мали, много е далеч. Ще го... Ето го дрона. Може да напишете в коментарите дали искате ревю да му направя. Ревюто там е. Може да лайкнете видеото също. Как така си стои там? Но е далеч. Вижте иначе колко е далеч. От тук, да и там горе. Ама аз даже го загубих.
Но е хубава гледката. Аз не го виждам. Ето. Ето го. Когато слезе пак ще е. Хора, ето го. О! Сигурно, надявам се да ви харесват такива видеа. Сега ще пусна как каца. Хора, сега го спускаме. Каца. Хора, сега каца. Ще направя ревю на него.